Здравейте, здравейте! Днеска е 1 януари 2024 година и затова реших да направя едно видео за крипто и основно за биткоин, понеже той е водещия асет в крипто света, в криптовалутите. Но първо да ви пожелая а, здраве и късмет. Това е най-важното. И нека новата година да е поне малко по-добра от предходните. Нека сега да минем към графиките. Ползвам TradingView. Това е най-добрият чартинг софтуер, който не го ползва, горещо препоръчвам. А, ще направим първо преглед какво се случи през изминалата година и след това в краткосрочен и средносрочен очакванията ми за движението на цената. Нека да минем на месечна графика. Абстрахирайте се, че графиката е много надраскана. Знам, че не е best practice, но сега ще ползваме тази. След като удари дъно биткоина от тук 16 600, това става точно преди една година, на 1 януари 2023 година. От тогава биткоина една година е в изключителен uptrend, като прави ръст от 166%. Значи, това е един от най-добре представилите се асет класове на финансовите пазари. Тук първоначално ръста стартира заради фалит на няколко банки в щатите, Silicon Valley Bank и още една, в момента ми се изкочва такава. Тогава ФЕД напечатаха около 300 милиарда, ако не се лъжа, и риск assets, така, това даде гориво на рисковите активи, като NASDAQ, компаниите NASDAQ и криптовалутите да направят един ръст. След това към средата на годината се започнаха така слухове, че ще има биткоин ETF, като това стана и факт. В момента има множество, но най-различни фондове кандидатстват за пускане на ETF, като един от фондовете е BlackRock, той управлява активи за над 10 трилиона в целия свят. Тези слухове плюс политиката на Федералния резерв, те тук някъде около, ако не се лъжа, мисля, че октомври или ноември обявиха, че през следващата година няма намерение да вдигат лихвите, дори се очаква да ги свалят с около процент и половина. На това се дължи този ръст тук от септември, октомври. Да минем една седмична, за да го видите по-добре. От октомври, от септември даже почва. Тук ако сметнем, това са, всеки един кендъл е в момента на седмична графика. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 седмици без червен кендъл. В момента е в някаква консолидация, както и срещаме тук вече по-сериозен резистенс, съпротива. И това са основните фактори за ръста на биткоин. То ако погледнем примерно другите графики на NASDAQ, понеже всички пазари горе-долу корелират, вижте какво стана въпрос. От октомври NASDAQ направи New All-Time High. S&P е същото положение и биткоин съответно не изостава. Той се счита към риск асет и помпа яко, когато политиката на Федералния резерв е, така да се каже, благосклонна. Когато свалят лихви, когато печатат пари.
А, нека се върнем на графиката на биткоина. И сега ще минем на дневна графика. Като тук мога да дам прогноза какво очаквам в краткосрочен план. Още този месец, януари месец, до няколко дена ще се случи това нещо. Ето вижте тук в момента как се е заформил един триъгълник. Представете си, че това е триъгълник. Ще го начертаем. Посоката на този триъгълник, на този вид триъгълници, обикновено е в посоката на тренда. Посоката на тренда е нагоре. Обаче няма как да сте сигурни. Затова, ако решите да търгувате или да влизате в биткоин, по-скоро за краткосрочен трейд, трябва да изчакате да пробие триъгълника в една от двете посоки, нагоре или надолу. А това ще се случи до 12 януари. Може и по-рано, но до 12 януари би трябвало да се случи. Като забележете, на 10 януари се очаква решението на СЕК, дали ще бъде одобрен ETF-а или ще бъде отложен за друга дата. Така че екшена ще е някъде тук. Лично моите очаквания са, че има вероятност да пробие нагоре, да отиде до 48. 48 е доста важно Фибоначи ниво. Тук ако го върнем на седмична, и ако пуснем Fibonacci Retracement Tool от върха до дъното, може да видите, че тук имаме на 48,600 Golden Pocket. Като обикновено това си е доста силно ниво, което се уважава от трейдерите. Моят план на действие, сега, ако сте решили да влизате по-дългосрочно или средносрочно, може да очаквате, че ще има сериозна корекция около 10 януари. Факторите са няколко. Първо, ето вижте, тук сме на дневна. Това е RSI. RSI върви надолу от ноември месец, а цената се качва нагоре. Така, ако го погледнем. Вижте, върви нагоре, RSI пада. Това означава, че се изхабява тренда. Другото, ETF-а, дори да бъде одобрен, той вече е price in. В смисъл, той е оценен в цената, тъй като още откакто се появиха слухове, цената започна да расте и може, най-вероятно ще се получи класическото buy the rumor, sell the news. Новината като стане факт, sell. Но не изключвам вероятността преди това да отиде до 48. Като аз лично, тук ще направя един дисклеймър, че това са си лично мои анализи, не е препоръка на трейд, просто тия видеа може да ги използвате чисто като информативен, само за информация. Но ако отиде до 48, аз лично ще приготвя шорт позициите и то с сериозен обем. Това е за краткосрочен план. Също така януари, февруари месец, март, обикновено традиционно на пазарите са червени месеци. Факторите са няколко. В US тогава настъпват данъчните събития, много от участниците на пазара продават, за да могат да си спестят данъци.
в щатите. Така че имаме около 3 фактора, които можем да считаме, че сега тук до една седмица, януари, една седмица, 2 седмици до средата на януари, може да очакваме сериозна корекция на биткоина. Като имаме корекция, къде ще отиде цената? Тя отиваме на дневна. Така, следващото голямо ниво на съпротива, на съпорт е 31,500. Ето тук. Така че очаквам да падне поне до 31,500. Като след това от средата на годината до към края на 2025, ако няма някакви събития като черни лебеди, които да променят курса и да щупят графиките, очаквам биткоина да отива нагоре. Както и най-вероятно се очаква голям bull маркет след халвинга. Да, халвинга също е голям катализатор за чисто психологически за участниците на пазара да вярват, че цената ще върви нагоре и да купуват. Това ми е прогнозата лично на мене. Ако отиде до 48 и нещо, влизам шорт. Ще направя видео даже да ви покажа. Ако пробие този триъгълник надолу с голям обем, пак ще влезе на шорт. И ще очаквам да стигне до 31. Дали ще отиде по-надолу, вече това си е божа работа. Може и по-надолу, но като цяло, ако купувате дългосрочно, 31 е добро ниво за покупка в следващите 2-3 месеца. Освен това, може да погледнем и DXY графиката. Тук вярвам, че също започва да обръщат поне краткосрочно тренда. DXY, това е цената на долара спрямо всички останали валути, най-вече спрямо еврото. Общо взето корелацията е следната. Когато долара е силен, активи като биткоина падат. Когато долара е слаб, биткоина се качва. Ето вижте. От октомври долара пада, биткоина го видяхте допреди малко, че отива нагоре. Сега тук е на сериозно ниво на съпорт. Очаквам да се вдигне поне до 103. Да не казвам доколко, но очаквам да върви малко нагоре следващите месеци. Това ми е за момента прогнозата за биткоина. Ако имате някакви въпроси, ще се радвам, или критики, или какво очаквате вие, да споделите в коментарите. Това е за сега.